Хора, дори ако не вярвате, само да се включа пак, вижте къпи ми нея, защото това е без пари просто. Ама аз съм се къпала. Обаче мириш на мърша вода, да знаете. Ама то е нормално. Не дей. Вай, наистина много лошо мириш, хора. Водата е много мръсна. Не бе, снимай само да видиш колко мръсна вода. Ами тъмно-зелена, ето няма да можете да я видите, ама... Дай само малко да им кажа нещо. Ето. Аз съм тук с жена ми, с децата, с всички. Чакай, сега ще ви кажа. Сега ще ви кажа нещо. Много хубаво е да си женен. Ама много хубаво, разберете. Голям живот. Не ви трябва женени. Не ви трябва такива работи. Няма да прави такава грешка. Човече, ма кой ви говори? Който се ожени, значи си слага примката на врата. И така, направо ви казвам много хубаво. Всичко е най-добро. Всичко е супер. И така. Не каза, че много е добре. Да, ето вижте. Колко години сме заедно? Много. Хайде хора.